Днес ще ви разкажем една приказка. А не тази. Не и тази. Приказката, която ще чуете, е за една омагьосана принцеса. Но вместо непробуден сън, проклятието вещаяло девойката да не излиза от дома си 100 години. Или докато не я целуне принц, който на практика нямало как да влезе, защото къщата била охранявана от най-злият и страховит триглав змей на света. Най-злият и страховит. Абе, къде е този змей? Какво? И аз имам работно време. Ох, както и да е. Та, принцеса Лея се тагнала в социалните мрежи като омагьосана. Хаштаг спасете ме, хаштаг много съм красива, хаштаг скучно ми е, хаштаг змеят не е толкова страшен. Но никой не се изправя срещу свиреп змей, който гледа кулинарни шоута на гладно. Принцесата гаснала години наред самичка в дома си. Докато един ден не открила скрита вълшебна библиотека. Книгите се отваряли като портали към други измерения и цялата къща се преобразявала. Лея пътувала из приказни страни. Замръздали царства –